Разбирате ли? Ние нямаме право. Ние нямаме право. Вижте, баши бузука и ничерите сте вие, разбирате ли? Вие сте еничери, които си мислите, не, няма да напуснем кабинет. Така, сега, дай да видим. Не може. Така, сега, момент. Чакай да погледнем да видим. Не, кмета го няма вътре. Ела ще го изчакаме вътре, ела. Така. Ей, я малко по-кротко. Не се дръжте като мутри. Не се самозабравяйте мутри такива. Чакай, бе!